Хапнахме 60-70 см дюнери. Сега продължаваме напред. Айде, коте. Вижте какво има. Виж, тук има такова за животни, май. Може ли е клип, няма фото? Може ли е клип, няма фото? Клип? Влизаме в магазин за животни. Папагалите ли? Да, ще ли си купим някакви? Не от тук, бе? А? Да, много интересно. Виж, те папагали. Бе, те всички са красиви. Енес. Айде да продължаваме. Бяхме в магазин за морски свинчета. Сега разходката продължава навън. Движим из чершията. Тук, скъпи приятели, най-важното е да имате кеш. Имате ли кеш, може да си пазарите колкото искате. Тук само кафета са. Нататък. Насам? Да. Пълно е с хора. Много са лоши тези мотори, дето обикалят постоянно. Притесняват хората. Гледай какво става. Триколки, мриколки. Тук. Няма страшно. Постоянно минават мотори. Дънки, мънки, нищо не си купи. Само бара. Само бар? Вей, тук само барови ли са? Айде да минем по тази улица. Тук ще е много интересно. Приятели, минаваме през улицата, в която са само барови и кафета. Това е много интересна улица. Чакай.